някакси асоциира губенето с не само да изгубя едно състезание, ами да изгубя възможността да бъда приета, да изгубя обичта на хората по някакъв начин. За да разбереш себе си, трябва да можеш да се приемеш. А пък за да можеш да се приемеш, ти трябва да можеш да се отскупнеш от външния свят. Какво точно е щастието? Ако не ме питаш, няма дори да се опитам да отговоря. Не мога да отговоря пред себе си, щастлив човек ли съм или не.